Добър вечер, професор Тасев. Добър вечер на вас. Професор Атанас Тасев, енергиен експерт. Да кажете с две думи големи неволи за производителите на зелена енергия. Чухме за митата, които Еврокомисията искат да бъдат наложени на китайските доставчици. В България 40% от производството днес е ограничено. Какво става? Ами вижте, Европа е отличник в постигането на показателите, заложени в протокола на Киото, но това силно нарушава конкурентоспособността на европейската икономика. Просто цената на електроенергията расте поради високата цена на тока от възобновяемите енергийни източници, докато големите икономики, каквито са тези на Китай, на Щатите и Русия, всъщност те реално не изпълняват изискванията на протокола в Киото. Освен това, Китай се възползва от основната философия на инвестициите в възобновяема енергетика. Смисъла на тези преференциални цени е да се стимулира иновативната дейност. Реално, фактически, парите бяха насочени за иновации не в Европа, а в Китай. И за това сега Европейския съюз прави опит да коригира огъня. По-важното е, вие чухте, че министърът на енергетиката утре ще бъде в Истанбул, за да говори с своя турски колега за разширяване на дебита за износ на български ток за Турция. Това е едно от спасенията за проблемите в енергетиката. Ние след малко и с господин Костов ще говорим за това. Но е важно какво ще може да изнася България за Турция. Значи, вижте, трансграничния капацитет през Турция от порядъка на около 250 мегавата, но има възможност да бъде увеличен двойно. Така че това е една много добра новина, като си има предвид, че България преди, по времето на господин Костов и малко преди това, ако не беше скандала с магистрала Тракия и построяването на комплекса Горна Арда, то ние и до сега щяхме да изнасяме около 500. Това означава ли, че турците все пак искат да купуват? Защото едно е капацитета за износ. Въпросът е дали искат да купуват. Цялата програма. Надявам се, сте прочели, че те ще инвестират около 200 милиарда в следващите 10-15 години за инфраструктура и значителна част от тези средства отиват за изграждането на две нови ядерни централи, които са с по 4 реактора от 1200 мегавата в Синоп и в Акую. Като говорим за това какво правят съседите, не можем да пропуснем тази много важна новина, че румънското правителство вчера разреши на американската компания Шеврон да прави изследвания за шистов газ в акваторията на Румъния в Черно море. Значи това са предварителни проучвания и това е една изключително добра новина. Всъщност тази новина е добра за нас, защото в момента ние не понасяме никакви рискове. Просто някой преди нас ще направи изследване в един район, който е много близък до нашата акватория. И при един успех, разбира се, ние ще можем много по-смело да тръгнем към подобни предварителни проучвания, евентуално добив на шистов газ. Така че лично аз съм изключително доволен. Освен това, ние ще видим технологията за преодоляване на протеста на екологичните организации, който е доста силен в нашата страна. Така че във всички случаи това е една добра новина. Трябва да я гледаме и в контекста на това, което става по отношение на шистовия газ в Полша, професор Тасев. Защото оказва се, че две от бившите соцстрани, Румъния и Полша, вземат, да ги наречем, смели решения по отношение на проучванията за добив на шистов газ. Ами вижте, в икономиката няма емоции, в икономиката има числа, има проценти и просто икономическата реалност в момента е такава, че и Румъния, и Полша трябва да търсят, както и ние да търсят своите решения за енергийна независимост. А един от начините е, разбира се, националният добив на газ, било то конвенционален или шистов газ. Видяхте какво стана в Америка и в другите държави. Това засилва и конкурентоспособността на националните икономики. Нямаме друг ход, освен да търсим развитие на националния добив. И това наистина може значително да създаде една трайна перспектива да излезем от тази яма, в която се намира в момента. Добре, много ви благодаря. Коментар и анализ на професор Атанас Тасев по три теми.